Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV от зала Владислав на комплект Черноморе във Варна. След броени секунди буквално ще започне второто по време на двубоя между отборите на Черноморе и УНСС след първите 20 минути. 2-0 за моряците след попаденията на Павлин Кузов в 11-та минута и Бойчо Марев в 15-та. Ето го и началният сигнал на двамата съди. Калоян Кирилов и Траян Енчев. Трети рефере Илиян Илиев. Делегат Пламен Хаджийски. Кои започват за двата отбора? Единствената алтернатива на вратата за моряците заради контузията или отсъствието на Исмет Хаджиев е бразилското ново попълнение Марсело Фабрето. И пред него братята Бойчо с 7 и Благове с номер 19 Мареви, 13 Николай Ненков. След много силно първо полувреме отново е това в атака. И номер 17 тази четворка Кирил Наумов. Срещу тях на вратата с номер 1 за УНСС Мариан Ангелов. И пред него с номер 8 капитана Александров. 69 Ханев. С номер 19 Юри Дермански. И да видим кой е четвъртия в тази формация на столичани. 21-ви Станислав Стаменов. А сега един неприятен рикошет. Бойчо Марев видя, че е излязъл напред. Мариан Ангелов реши да го прехвърли, но много бързо се върна. Опитният страж на студентите. Със сигурност, въпреки по-малкото опции пред Иван Стоилов, ще търсят да върнат едно попадение. Играчите му не се се много силен пас към Кирил Наумов. Ако бе стигнал топката, Ненков бе сам в отлична позиция, но като замисъл бе много добро. Току-що разбирам, че в другия двубой, който се играе по същото време в Арена Русе, след първото полувреме, резултата между съставите на Русе и Левски е равен един на един, така че пряката битка за четвъртото място е изключително успорвана. В утрешния ден, както ви казах, отново в нашия ефир от 13.30 в неделя може да наблюдавате двубоят между Черноморе и другия столичен тим Левски, а УНСС ще гостува на Русе по същото време. Така че отново интересни мачове в Националната лига по футзал. Боги Марев сега също дълъг се оказа този пас. Еми няма как всички мачове да са толкова резултатни, както предишния. 15 гола рядко се случва в нашия шампионат. Сега виждам, че след кратка шигичка с част от феновете в зала Владислав, тук до мен е отново е Симеон Христов, явно с горещи новини. Ами, не, няма новини. По-скоро изключително ми е интересно и чисто любопитство. Доста хора, зрители ваши, които наблюдават срещи по телевизията, се интересуват и искат да разберат дали има някаква опция да само да обърне внимание, че някакво пререкание между състезател на УНСС и Калоян Кирилов, първия рефер на срещата. Не можах да видя точно какво стана, но стандартната реплика аре малко е влязла в обращение. По-скоро надяваме се да остане аре малко, защото ако тръгне да стане аре много, ще е по-опасно. Голям брой зрители ваши по телевизията се интересуват и имат желание, ако може следващия път да има една камера специално около Димитър Кръстев и както и популярните телевизии го правят, когато вземи тайм-аут. Така с един висок микрофон и специална камера да проследява какво точно казва, защото явно и включително и наставници от чужбина се интересуват от изключително така интересните и специфични тактически постройки, които чертая върху магнитната дъска. Освен с половина играч, ще разбрах също така, че е с цвят на хамелеон и той всеки път така, в зависимост от температурата на тялото си променя цветовете, което мисля, че е много, много сериозно. Само адмирации за
Димитър Кръстев, който в интерес на истината винаги се отзовава за интервю след края на двобой, независимо от резултата. Повече случаи те са негативни за него, но... И сега много атрактивно изпълнение на Мариан Ангелов. Нещо средно между задна, странична и не знам каква е друга ножица. И предна ножица. Успя да изчисти топката почти до тавана на залата. Сега гледата спасява обаче тук. Сторичанин след удара на Боги Марев. Отвори се тук матча. Започнаха по-активно и двата отбора да играят нападение, след като бяха доста предпазливи. Преди малко видяхте, прехвъркнаха искри именно този играч, номер 19, Юли Дермански. Доста сериозно пуска обяснение и сега точно той връща интригата в двобоя в тази 24-та минута. Успя да изненада Марсело Фабрето и УНСС намалява резултата 2-1. Очакваше, че това попадение може да им даде импулс да стигнат и до равенство? По пътя на спортната логика има нещо вярно в това, което казваш, но пък от друга страна може да послужи мотивиращо за отбора на Черноморе, който така може би леко по-отпуснато започна, както и завърши първата част. По-скоро искам да кажа, докато така има леко затишие пред някаква буря, че ние с теб говорихме предния матч за менеджера футболния Бисер Маринчев, но след нашия коментар така доста засегнат се е почувствал неговия колега Мино Райола, който ми изпрати SMS, че иска да го споменем и него в коментара си, така че споменаваме го, но за съжаление това ще му струва така известна сума. Да се върнем отново на срещата, след като започна така явно видимо по-агресивно отбора на УНСС. Върна един гол и в следващи 16 минути и половина аз лично очаквам да се получи изключително качествен така двубой. Ще има отсъдено нарушение. Да. Посегна за топката и неволно се случи. Част от играта е това нещо, разбира се. И само да завършим темата Димитър Кръстев, един от малкото наставници, които не е нужно да си водят никакви записки, тъй като всъщност хората си водят записки от това, което той преподава като умение, а той мисля, че няма нужда от това да се усъвършенства. След този подробен анализ, надявам се Димитър Кръстев наистина да не те и лоши чувства към колегата Христов, въпреки че всичко е това в рамките на шегата, но... Преди малко отново така прехвъркнаха искри, така започва се вдига градуса на напрежението. При този резултат 2-1 със сигурност ще има още поводи такива. Надявам се да духа на фейрплея и коректността да се запази до края на матча, въпреки важните точки, които всеки от двата отбора иска да вземе. Кузов сега добре извежда Василев. Възможност за шут и отлично заставане на Мариан Ангелов успя да предотврати сигурно попадение. Добра контра на моряците и добра поредна намеса на вратаря. Изобщо и двамата вратари са на висота, въпреки че преди малко видяхме да бъде пробит Марсело Фабрето, но сега след удара Кузов чувства болка, като че ли поиска за момент да бъде спряна играта. Доктор Ташев е на нисък старт, също готов да се включи, но се оказа, че няма нужда. Но повече, така бих казал, престоява на терена. Виждаме се, нови фенове влизат в залата. И отлично изпълнение на Цветанов. Малко изненадващо, нямаше добра видимост вратаря Мариан Ангелов и в тази 25-та минута Черноморе отново повежда с 2 гола разлика, 3-1. Изненада ми излежеше вратаря Ангелов, а и неговите съотборници. Капитана на моряците върши да си пробва късмета и успява в случая. Така че твърде кратка бе радостта за столичани в това второ полувреме. 3-1. Това предвещава наистина здрава битка до края в последните 15 минути.
Сега с номер 20 пропуснах да ви го кажа. Отново добра намеса на Марсело Фабрето. Ударът бе на Красен Вълков. Но и бразилец е много добре. Бе затворил ъгъл си. С номер 20 се става на УНСС Робърт Кентерян. Именно той сега е владее топката към капитана Александров. Сигурно ще опитат още едно опасно положение. Именно Кентерян бе този, който сега задържа вратаря Марсело Фабрето. Трето нарушение за УНСС. Не виждам от тук колко са за моряците. Козов отлично извежда отново Василев и отново по същия начин опита той по земя. Но Мариан Ангелов внимаваше. Така лично така доста се стресирах от поведението на Юли Дермански. Не съм очаквал такава агресия към съдията Калоян Кирилов и реплики, както ви каза колегата Христов. Каквото и да е било отсъждането, мисля, че все пак трябва да има някакво уважение към реферите, защото в така, друго първенство със сигурност ще последва доста строга санкция спрямо състезателя, но тук си позволяваме явно. Едно е само нарушението за Черноморе, така че далеко сме, както и в първото по време и сега отдалеко от дългата дуспа. Знаете, че тя се обсъжда след когато един отбор извърши пет нарушения. Всяка следващо вече вещае сериозна опасност пред неговата врата. Сега Стоилов. Иван Стоилов. Както уточни Симеон Христов, споменавам, че е играещ треньор. В случая като състезател само записан. Отличен финт. Сега е възможност за Павлин Козов. И това е 4 на 1 за Черноморе. Виждате как не успяха по най-бързи начин да изнесат топката в тази 26-та минута, само за 2 минути. Моряците нанесоха своя удар. Доста трудно столичани ще се така надявам да се върнат в матча. Надявам се, че ще имат сили да го направят. Има много време до края, 14 минути. Но втори гол на Кузов в този двобой превръща се в основния реализатор. Сега на терена са братя Мареви, Кирил Наумов и Николай Ненков. Като че ли тази четворка е по-големият длъжник, тъй като и в предишният двобой в дермито с Черноморе Мания от 0 на 3, именно четворката, която е Кузов и Василев, успя да с основна заслуга бе да се стигне поне до равенството 3 на 3. Сега тя е в основата на почти всички попадения. Нарушение сега на Боги Марев срещу номер 11. Това е Красен Вълков. Извини се, селекционера на националния отбор. Със сигурност нямаше умисъл. Да видим сега ще се възползват ли така добра ситуация за заучена комбинация за УНСС. Именно Вълков ще го изпълни. Свилинов все още построява стената. Възможност рикошет и тук имат претенции от цялата скамейка и от отбора. Иван Стоилов също за игра с ръка на играч на Черноморе. Трая Ненчев бе близо до ситуацията, не реагира. Трябва да му се доверим. Няма как след тези два бързи гола да не реагират по някакъв начин и да опитат бързо да върнат поне едно от двете попадения. Отново Кентерян към Стоилов. Сбърка сега, обаче успя много бързо да си върне владението на топката. Бойчо Марев, 3 на 2. Отказаха се от възможността.
Няма нужда да рискуват. Сега отново задържане и отлично изпълнение този път. Киро Наумов. Много силни минути за Черно море. Тази 28-ма минута. Така в разстояние само на 3 минути Черно море отбеляза 3 попадения. И мисля, че доста сериозно наклане везните в своя полза. Един, пак ще се позволя един много такъв тежък израз. Съдбоносен удар нанесаха тук в рамките на около 2 минути играчите на Черно море. Просто с тези 3 доста бързи гола и начина по който играят и стоят на игрището, мога да се опитам да предвидя, че до голяма степен направиха решителна крачка към спечелване на поредни 3 точки в шампионата и запазване на лидерската си позиция. Още повече с страж, какъвто е бразилския вратар на Черно море Марсело Фабрето, да върнат 4 гола софиянци, ми се вижда доста невероятно. Пак и те се поразколебаха. Мисля, че наистина при тях отсъствието на ключови играчи като Стамен Арсов и Росен Дачев тежи изключително много. Просто явно те са на практика към този момент са незаменими за Иван Стоилов. Всъщност са заменени с Кентерян и Богданов, но и двамата далеко са от, така бих казал, класата на своите съотборници, колкото така да е тежка оценката, но имат проблеми, да, сторичани със сигурност. Комбинация Мареви, Бойчо към Боги, но Вълков игра и успя да изчисти топката. Ами, има 12 минути до края. Ако успеят по някакъв начин да понамалят резултата, със сигурност ще позаличат впечатленията от играта си, която наистина не е на ниво. Аз останах много приятно изненадан от това, което показа УНСС в 7-8 кръг. Отново много мощен шут право в тялото на Фабрето, който не се разбра какво искаше да направи. Тръгна в самостоятелна атака. Наумов, който също трябва да отличим заради хубавото си попадение. А въпреки инкасираните 5 гола, Мариан Ангелов също преотврати много-много ситуации пред своята врата. Това говори, че защитата е в най-добра кондиция. Отличен пас сега на Бойчо Марев към Николай Ненков, който бе на косъм да се разпише и той. Поздравява сега с вратаря Ангелов, който много добре затвори ъгъла. Не бързат вече така, играчите на Черно море. Със сигурност си остават лидери в класирането и с този успех. Така, по-скоро проблемите могат да са пред състава на УНСС, който, както ви казах, в неделна ден гостува на Русе. Въпреки, че няма как да разберем поне на този етап как ще завърши там двубоя, но, както ви казах, при един евентуален успех на русенци срещу Левски, а и утре срещу УНСС, със сигурност този тим така ще даде сериозна заявка за влизане в топ 4. Ако предположим, че можем да кажем с оглед на добрите си игри и точковия си актив, Черно море мания, втория е сигурен за топ 4. Явно Русе, отново прекрасна намеса на Марсело Фабрето след поредния шут на Юрий Дермански. Обаче виждам, че се държи за рамото и тук вече става лошо, тъй като няма резервен вратар. Не, че не може някой от полевите играчи да го замени, но много стабилни изяви. Не изправи се Марсело Фабрето. Показа, че има проблем с лявото рамо. Поразтегна се малко при този шут на Юрий Дермански, но няма други опции. Сега Ханев, доста несериозно изпълнение на този удар. И 10 минути до края на тази среща. Черно море вори за сега убедително с 5-1 срещу УНСС. И очаквахме да се получи
доста по-равностоен сблъсък и той бе такъв до 25-та минута, но тогава само за 3 минути моряци се нанесоха своя удар. Сега и вече с по-голямо самочувствие, спокойни, с оглед на комфортния си аванс, експериментират, разиграват и им е много по-лесно, за разлика от съперника, който не само трябва да стопява аванс, а и доста трябва да бяга, за да покрие. Така, добрите разигравания. Отново така пас загадка на Ненков. Ханев. Пресиран там, успя да се измъкне. Дори изведе в добра позиция Вълков. Ако той сега успее да обърне фронта на атаката, не успя обаче. Боги Марев безкомпромисен. Тук малко странно, Ненков сам поиска смяна, като знаем с какъв запас от сили разполага. Кузов. Голмайстора на моряците с две попадения. А за Унисице отново виждаме Богданов, който трудно се ориентира в обстановката. Добра игра на Ханев, сега успя да отнеме топката. Отново към Богданов, който не поема и риска да стреля. Отново протест, този път от страна на Ханев, че топката е напуснала очертанията на терена. Поизпуснаха си нервите на няколко пъти. Отново гнева е насочен към Калоян Кирилов. Виждам, че Иван Стоилов разпечатва една от новите фанелки, с които, доколкото разбрах днес, дебютират. Жълт картон за, мисля, че номер 69. Ако ми подскажеш, кой е Ханев, да, Радослав Ханев. Е декориран жълто, тъй като от около 20 на секунди се разправяш с Калоян Кирилов в първия рефер на срещата и закономерно бе декориран жълто. Направим впечатление, че доколкото разбрах, отборът на ОНС за първи път играе с този екип и току-що Иван Стоилов подготви бяла фанелка за някои от играчите си. Нямам представа кой ще влезе в ролята на пети полеви разиграващ вратар в предно поле. Предстои да видим. Да, той поиска и тайм-аут и сега най-вероятно ще даре фанелката на някои от играчите си. Юли Дермански е това, така ли? Да. Юли, с номер 19 Юли Дермански получава фанелката и най-вероятно след тайм-аута ще опитат да разиграят с пети полисъстезател. В опита си, разбира се, да, ако кажа да стигнат до изравняване, ще е прекалено смело, въпреки че има 8 минути и половина, но да кажем да опитат да върнат някое друго попадение. А пък тази си, не знам дали спомена, двобоя между тези два отбора, погледнах първия, който се изиграли в столицата, е завършил за резултат 2-0 за Черноморе, а пък днес те водят с 5-1. Така че, ако запишат втора победа срещу отбора на УНС, ще е доста добро постижение за моряците. Така, аз току-що разбирам от делегата Пламен Хаджийски, който ни съдейства, разбира се. Получва е гореща информация от Русе, където Левски повежда с 2-1, но все още двобой не е приключил. Така че битката за четвърто място продължава. Като спомена колегата Христо за екипи, така неволно направих една асоциация, че се едно може да играят отборите на Интер и Рома. Отбора на УНСС е така много близък до този на Римските вълци, пък отбора на Черноморе в синьо и черно. Така наподобява този на Интер. Че една препратка към италианския футбол, колкото и далеко да сме в реалността от него. Да видим сега след това прекъсване какво ще се промени. Видяхте промяна в схемата. Вратаря Ангелов напусна, Юли Дермански в ролята на жокер. Да видим отработили ли са тази ситуация.
сега забави малко изпълнението. Ще има жълт картон. Картони за Юрий Дермански. Напълно заслужено. Това са двамата играчи, които сега си поизпускат и позволяват да си изпускат нервите. С апострофи към съдиите. И то доста дълги реплики. Значи, прекалено много ги така изтърпяха съдиите преди да ги отцветят в жълто. В същата конфигурация се отново върна се вратаря Ангелов. Сигурно ще търсят промяна. Сега и Иван Стоилов за първи път виждам така, той е доста уравновесен и спокоен. Този път недоволен от съждането на Трайан Енчев със сигурност. При разговори с Стоилов след края на матча ще го попитам за съдийството. Не знам дали ще си позволи да коментира. Сега и третия рефери Илян Илиев отиде до скамейката на УНСС да успокои малко обстановката. Хубав финт на Василев. Не се получи. Няма свободен съиграч. Добре гардира там. Играч с номер 69 в черен екип. При първа възможност отново не се знае, вероятно ще замени вратаря си с полеви играч. Ето това става факт сега. Ми няма какво да губят. Капитана Александров, Вълков, Ханев и Кентирян са четиримата. Заедно с Юли Дермански. Ето виждате го с, както каза и колегата Христов, с новия екип. В ролята на пети полеви. Това все пак е рисковано. Ако не сте наблюдавали такава ситуация, тези, които за първи път наблюдават в подзалото, такава една грешка може при едно бързо изпълнение да се върне вратаря Ангелов на вратата, тъй като от всяка една ситуация с оглед на параметрите на игрището може да се оцели празната врата и да стане разликата още по-голяма. Цветанов сега към Василев. Да, задоволяват се, за да разиграват само моряците. Хубав финт на Павлин Кузов и много добра намеса на вратаря Мариан Ангелов. Все по-често Иван Стоилов се застотява на скамейката. Предпочита да ръководи от много красива комбинация сега след този ъглов удар. Василев с глава към Кузов, той към Степанов и последния буквално от гол линията. Може би не очакваше да стигне топката до него. Сега възможно за УНСС шут. И отново прекрасен Марсело Фабрето. Излезе много на време. Свия гъла и не остави много шансове за нападателя в Цвят Бордо. 6 минути до края на тази среща. 5 на 1 за Черно море. Опитват се столичанието. Видите с какви шпагати. Сега Василев успя да пресече топката. Нямаше умисъл в тази игра. Сега струва ми се, че игра с ръка пак Кузов. Юрий Дермански. Има право, когато е с такава фанелка да играе с ръце, но не трябваше да му бъде върната топката сега от Ханев. Не се образи случая. Празна бе вратата. Кузов забави се. Степанов. Ето две грешки от двата отбора. Успокоява сега обстановката Свирен Иванов. Много братя Мареви, Ненков и този път Цветанов. Има промяна в ето от четворките. Ханев още не може да се успокои. Питва се сега Стоилов да му обясни, че със сигурност нервите са лош съветник за каквото и да е и било попреще. Виждам, че колегата Христов Треско води разговори, предполагам, с Руси или... Да, няма връзка, доколкото разбираме там да... проблеми.
може би силен вятър. Сега хубав пас между целият отбор на УНСС за Боги Марев. В крайна сметка именно за това Иван Стоилов смени Ханев да се поуспокои малко на пейката. Макар че виждам, че и там не е много спокоен. Прострелно подаване на Боги Марев към брат си Бойчо, но не мина топката. А наистина пореден силен матч изнася Марсело Фабрето. И сега тъкмо като го похвалих и доста безадресно подаване. А столичани отново с без вратар. До момента вече трета минута използват тази схема. Не им носи успех. Продължава да я налагат. Виждам, че и Кентерян с номер 20 се е включил. Който сега и възможност за Ненков с глава да отбележи нещо, което ще остане в аналите на варненския футзал. Отскочи той много високо, почти като Тодор Скримов, но в последния момент бе блокиран от защитник на УНСС. Така че ще бъде един много куриозен гол. Не се получи. Бързат столичани, припрени са и това със сигурност не им помага. Опитва се сега Иван Стоилов да ги подреди. Не е доволен. Ами най-доброто, с което разполагат в момента Александров, Юлий Дермански, Стаймонов, Кентиран и Вълков. Удар сега в тялото на Бойчо Марев. 4 минути до края. След невъздържаната постъпка виждам, че Стоилов закотви на пейката Ханев. Няма за да го предпази от по-тежко наказание. Сега възможност. Заградиха добре своя съперник, но все още няма удар. Много красен Вълков, Камило Дермански и Кентерян сбърка. Тук след този рикошет може да се случи нещо неприятно. Опита сега в опразнената врата Марсело Фабрето, но не успя да оцели очертанията. А сега виждам, че отново ще се наложи, може би, вече навлизането на доктор Ташев. Марсело Фабрето е на земята. Траян Енчев е при него. Виждам, че е невъзмутим доктор Ташев. Явно прецени, че няма нужда. Дори да става стола. Да. Наистина показа рентгеново око. Опитният специалист. Тук отново вече като че ли настанаха традиция тези високи подавания към не особено високия Ненков. Продължават с тази схема на игра УНСС. Отново Дермански в ролята на жокер. Ще излязат ли на чиста позиция? Иван Стоилов също се включи. Ето сега възможност за Александров. Не се наемат да рискуват. Да. Тук дам на колегата Христов да обобщи пък как се брани Черноморе. Ами, доста правилно. Братя Мареви доста така и Николай Ненков са много опитни състезатели. Изключително правилно завъртат защитната четворка. Не допускат грешки от зоново естество. Ето тази беше първата такава. И най-вероятно ще се стигне до гол. Негов автор е Боги Марев. Той отбелязва 6-ти гол. Така направим впечатление опитът на Иван Стоилов да се опита да структурира нападението с бързи пасови по левия фланг и обръщане на
атаката надясно с опция това да стане бързо и защита не може да се групира, но абсолютно нито веднъж до сега не се получи. Пак казвам именно, защото много добре се защитаваха моряците. Сега пак пълна смяна в обора на Черноморе и съвсем нова четворка на полето. Но в оставащи две минути, честно казано, вече не очаквам абсолютно нищо, което може да се случи, освен цифровото изражение да бъде променено леко. Така че можем да честим победата на Черноморе. Поредните им три точки, както казах и преди малко. И аз лично да благодаря за поканата и за така за възможността да бъда част от вашия екип, който отразява двубоите от Националната лига футзал. Така, след тези някакви пожелания към целия екип, наистина, със сигурност ще направим всичко възможно Звезден тандем да бъде на линия за евроквалификациите в края на месеца. Ако, разбира се, отварената програма на колегата му позволи. Минута и 20 секунди до края на тази среща, която всичко е ясно вече, но прави чест на столичани, че не се отказват. Юли Дермански сега и отново поредната прекрасна изява на Марсело Фабрето. Буквално отчая на падателите с новия екип. Цвят Бордо на УНСС отрази всичко, което можеше да се спаси. Един единствен път се пропука при удара на Юли Дермански в 24-та минута, но с оглед на кадровите проблеми и двата щаба, явно варници се справиха по-добре и убедително ще останат начало във времето класиране. Докато, ако двобоят в Русе завърши така с победа на Левски, пак казвам, все още нямаме окончателна информация за крайния резултат. Със сигурност сините ще изпреварят своите съграждани. Утре предстоят още два мача. В арена Русе домакините ще приемат именно състава на УНСС. А тук в зала Владислав от 13.30 Черноморе отново ще излезе на терена, този път срещу състава на Левски. Така че също интересен двубой. А сега очакваме от Пламен Хаджийски да видим дали ще разберем крайния резултат. Цветанов, минута до края, няма да бързат естествено. Юрий Дермански в ролята на вратар в момента. Окуражава той своите съборници. Иван Стоилов, борец се, не може да отречем. Дават всичко от себе си студентите, но Кузов сега буквално е задържан от Александров. Така, добро решение на съдиите. А току-що научаваме и сега възможност и в последните секунди буквално капитана Александров прави резултата 6-2. Научихме от делегата Пламен Хаджийски, че отборът на Русия успял да изравни резултата в арена Русия 2-2, но има още 6 или 7 минути до края на тази среща, така че и там интригата ще остане до последно. Най-вероятно ще завърши след края на прякото ни излъчване, така че утре ще ви съобщим как са завършили отборите, а сега буквално 20 секунди за протокола. Излишни нерви от страна на Павлин Кузов. Това ще бъде и крайния резултат, ако не се случи нещо, но успяха се пак, упорството им позволи да върнат още едно попадение. Нарушение сега срещу Иван Стоилов и последните 10 секунди със сигурност ще опитат още веднъж да застрашат Марсело Фабрето и Юрий Дермански към Стоилов. Добра комбинация, но справиха се в защита. Много грамотно, както отбеляза колегата Симеон Кристов, играят моряците. Опитни са, така че затварят всички свободни пространства. Последният шанс за УНСС. Грешка и възможност сега за Кузов. Не успя да оцели празната врата. 2 секунди до края. Сега отново леко прехвъркнаха искри, но
Поздравяват се двата отбора, въпреки че има две секунди или една. В този момент вече чухме и съдийския сигнал за края на този двобой, в който Черноморе победи УНСС с 6 на 2. Сега очакваме и двамата или от двата щаба да споделят своето мнение за този двобой. Господин Стоилов, въпреки като другите проблеми, така до 25-та минута матчът вървеше равностойно 2 на 1. За някои минути допуснахте буквално 3 гола. Те ли се оказаха решени? Ами да, леките грешки, които допускаме, това е наша стара слабост. Смятам, че това ни пречи така да се представяме по-успешно този сезон. Елементарни грешки в индивидуална защита, позициониране на нашите защитници, което доведе до два много леки гола. След това ни беше много трудно да се върнем. Но в крайна сметка, част от играта имаме кадрови проблеми, но всеки ще има през сезона. В момента при нас се струпаха основни футболисти контузени. Когато се пътува в аматьорския спорт, винаги има някой, който не може да пътува. Но в крайна сметка, смятам, че нормално, по-добре играха Черноморе, заслужено победих. Така утре ви предстои матча с Русия, който в момента 2 на 2 с Левски, така труден матч предполага. Ами, хубаво е, че не се така не взимат точки и двата отбора. Не е свършил още. А, не е свършил. Дано завърши така, за нас ще бъде добре. Тежък матч. Руси имат, въпреки че имат по-малко опит в футзала, със сигурност имат доста силни футболисти, доста добре подготвени физически, което в момента накланя везните към тях. Но се надявам ние да се възстановим, малко е времето. Стои пауза, да, какво? И в паузата се надявам ние да използваме максимално добре, да възстановим контузените, да успеем така да дигнем нивото на физическа подготовка на нашия отбор, което е важно, тъй като това в момента е основният ни проблем. И чисто футзално мисля, че стоиме добре. Това се показва. Първите 20-25 минути, 30 на мачовете сме добре. И накрая не ни стигат силичките. Така, честите нови екипи. Благодаря, да, ние влизаме. Има ли нещо общо с Рома, така прилича? Ами не, харесаха ни. Това е традиционен цвят на нашия университет. Влизаме и в 100 годишнината и тази година здобихме с нови екипи. Надявам се да ви носят успех. Благодаря на Иван Стоилов. Сега очаквам тук до мен и Павлин Кузов от така голмайстора на моряците, който днес бе в основата на успеха. Честита победа. 6 на 2. Доста емоции. Вложи, доволен ли си от резултата и от играта? Благодаря първо за поздравленията. Винаги съм бил емоционален. Такъв съм си по характер. Няма да се променя тук за един ден. Извинявам се, ако някой съм обидил или нещо и вчера и днеска. И миналата седмица също. Вчера не играха. Миналата седмица също. Мания. Доволен съм, да. Матчът ни тръгна добре. Отборът на УНС е доста сериозен. И ние успяхме с това, че ни тръгна добре матча и с борбеността си да се наложиме с така според мен категоричен успех, който матча беше двуостър, така че не мисля, че разликата е толкова голяма между нас. Утре предстои сблъсък с сините. Да, ние част от нашия отбор сме от София, те са ни приятели всичките, имаме голяма закачка с тях. Матчът според мен е дерби. Надявам се и утре така да ни тръгне добре матча и да успеем да излезем крайни победители. След паузата остава ли Черноморе да продължи да бъде на лидер в шампионата? Това ли е целта? Ами според мен паузата идва след утрешния кръг. Каквото и да се случи, не можем да не сме лидери. Чисто математически, така че отговорът е да, с 100 на 100%. Имаме предвид да се запазите до края на редовния сезон лидерското място. А, до края на редовния сезон. Ами сезон е много дълъг тази година. Поздравления за организаторите. Защото, интересно. Да, много интересно. Всички отбори са много силни. Има доста голяма конкуренция. Така израстваме всички като отбори, като единици. Надявам се и като национален отбор да израснем, защото конкуренцията ражда шампионите. Няма много значение къде ще завършим в първенството. Ние се стараме винаги, сме първи, всеки матч играем за победа. Такива сме целият отбор победители родени. Дали побеждаваме не вече друг въпрос. Но стараем се да сме първи. Вече след това в преките елиминации в плейофите всичко може да стане. Без значение дали си първи, втори, трети, четвърти. Всеки може да стане шампион, защото отборите са равностойни. Благодаря. Напомни Кузов, желаем успех и възстановяване за утрешния двобой. Това бе всичко от зала Владислав, където Черноморе разгроми състава на УНСС с 6 на 2. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.